Марче, какво искаш да обядваш? Мексикански зелен ориз. Зелен, но ориза е бял. Не бе, бабо. Мерси. Сварения ориз го слагаме на хартия за печене. Мъничко, там има лъжичка. Слагаме отгоре зехтин, чили флейкс и малко соя сос и го слагаме във фурната да се запече. Ще режа авокадо. Смесваме ориза с авокадото, за да стане зелен. Марче, хайде идвай да помагаш тук. Сбърквай. Чушка, краставичка, магданоз, сок от лайм и това е. Леле, ма това почна да изглежда като от някой фенси ресторант. Да, така го направихме. Чакай малко. Ей, стана мега топ. Чао от нас! Добре. Крина.